Казва се камък на желанията. Ако някой го намери и изрече своето желание пред него, то ще се изпълни. Но понякога всички планове се провалят. Да сте виждали Герда? Изобщо не можеш да си представиш какво се случи. Профилмс представя Ще ми каже ли някой какво става тук? Опасността е навсякъде. И защо ти си толкова студена, той е толкова горещ, а аз толкова объркан? Духовете на Снежната кралица и Огнения крал излязоха от камъка на мечтите и се вселиха в Ролан и мен. Ореле, мале, идва апокалипсиса! Побързай! Знам какво да направим. Ние сме професионалисти. Герда, спаси ме! Не, Герда, не ме спасявай, не дай! Злото се е събудило. Може да бъдеш прокълнат или да правиш заклинания, или да погубиш не само града ни, а дори и целия свят. Остава ни само още един час. Това беше в капан сме. Снежната кралица 3. Огън и лед. През януари в кината.